Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2018. Ще им покажем. Да, много е яко, нямам търпение. Пожелавам ти много весело изкарване на сцената, а понеже това ни е последния летен концерт, част от турнето, какво си планирала за лятото, освен многото участия? Какво ще правиш? Много участия и клипове. Два проекта предстоят нови, действаме ги. Много нови неща, общо взето всичко свързано с работа. Чакай да питам по работа. Ще има ли колаборация с някои от другите изпълнители? Може би Фадаман? Може и да има. Да очакваме неочакваното. Да, очаквайте, следете. Винаги ще има много изненади. Въпреки многото работа, обаче 100% имаш време за плащче. Да. Намира се, нали? Да. Как си почива тите на плажа? Ами първо гледам си легна възможно най-бързо след участието. След това си взимам слушалките. Сутринта някакво кафе, студен чай, нещо освежаващо, плодове, джиня, всякакви такива хубави плодчета. Затваряме си очите и си почивам. И музичка, евентуално. Музичка. Музиката е на първо място. Добре, пожелаваме ти много весело лято, почивка, ползотворна работа и наистина да е вълшебно в Бургас. Благодаря ти много. Весело лято на всички. Криско Бит! Криско Бит! Ей така ще викат след малко. Как си, Криско, Бургас? Уникално. Добър вечер на всички. Намираме се в Бургас. Последния концерт за лятото. Точно така. И след това чак на 1 септември сме в Банско, на 15 септември сме в София за закриващия концерт. Направо ми постоя за въпроса. Днес ви питам какво сте планирали за времето между концертите, освен нали вашите си участия, творчески задачи. Другия ден си имам клип на новото им парче, което ще го изпееме за първи път на финала в София. На финала в София за първи път, значи 15 септември, записвайте в календарите. Криско, ново парче. Сам ли си в тази видиме, нова песен? Ще видиме. Да не ни изненада с нещо, уау! С Славка Калчева. Мале, ще бъде грандиозно. Добре, кажи ми как се чувстваш на морето и когато Криско е на плажа, как си почива, ако стига до плажа? Ами аз доста рядко стигам до плажа, но за сметка на това имам една много скатана къщичка с басейн и не го обитаваме основно по цял ден там. Добре, и Криско, когато е на почивка, смисъл? Опиши ни картинката, за да си я представим. На шезлонг ли си? Слушаш ли музика? Четеш ли книга? Вдъхновяваш ли се? Абсолютен турист. Страхотен турист. Обикалям по най-смисъл точно местата, които са специфични за конкретно място. Купувам си магнитчета, неща. Въобще е страхотен турист. А не ли ти е хладилника с магнит? Ами не. Защото на хладилника нещо ми отслабна магнитното поле. Ще го засилим с новата песен. Да, но... Да, почивам си. Сега съм си запазил една почивка. Октомври месец имам да си почивам. Къде ще почива, Криско? Далече. Далече от тук? Да, далече от... Екзотично място. Горе-долу, да. Добре. Значи първо ти пожелавам много да си изкараш днес Бургас на сцената и второ ти пожелавам страхотна почивка, като му дойде времето.